Така че през новата година всяко ново предизвикателство може, с което ще се сблъскваме. Ние ще се сблъскваме с различни предизвикателства, нови, и те могат да ни направят да бъдем още по-силни, не кажем още по-силни. Те нямат цел да ни провалят и да ни разрушат и да станем по-слаби. Не, предизвикателства, които Бог иска и иска да ни даде, с които да се сблъскаме, имат за цел, могат да ни направят още по-силни. Бог иска да ни усъвършенства чрез тези предизвикателства, за да бъдем изцелени и цялостни, готови за следващото ниво, за служението, призива и визията, която Бог има за нас. Не кажем амин. Бог иска да работи, Бог иска да бъдеш вярваш. Кажи на човека от теб, Бог иска да бъдеш вярваш. Вярваш, който дава плод в най-трудния сезон от живота си. Вярваш, който дава плод в най-трудното време от живота си. Бог иска да бъдеш човек, който знае, че разочарованието няма властта да отмени Божието предназначение за теб. И бъди такъв човек, който знае, че без значение какво е отчаянието, безсърчението, има предназначение от Бога за теб. И това отчаяние, това, как да ви кажа, не само отчаяние, това, което те заобикаля, иска да те смачка в живота, съпротивата, опозицията, опресията, нямат силата и властта да отменят Божието предназначение за теб. Така че всяко разочарование, което дойде, ние трябва да знаем. Да бъдем хора, които знаят, че това не може да отмени Божието предназначение за живота ни. Без значение какво отчаянието, разочарованието, опозиция, опресия и съпротива. Бог има предназначение и Той иска да ни усъвършенства. Амин. Бъди човек, който се сгушва в присъствието на Бога, във времена на съкрушаване и на отчаяние. Да, когато идват такива времена на отчаяние, бъди човек, който се сгушва в присъствието на Бога. Във времена на съкрушаване, отчаяние, стой във волята на Бога, стой във Божията благодат, Бог ще ти говори и Бог ще ти издига, изцелява и употребява за Неговата слава. Така че във време на съкрушаване, във време на отчаяние, сгуши се в присъствието на Бога, търси лицето на Бога, търси присъствието на Бога и ще дойде изцеление и пробив за Божията слава. Бог иска да те употреби. Амин. Бъдете уверени, скъпи брати и сестри. Филипяни 1 глава 6 казва, всяко добро нещо, което Бог е започнал, Той ще го усъвършенства до край, до деня на Исус Христос. Така че бъдете уверени, всяко добро нещо, което Бог е започнал, Той има силата да го довърши до край. Всяко добро нещо, което Бог е започнал, бъдете уверени, не кажем